не се точи лайното през тесния къс. Измъчен човек му помага със средния пръст. Ако може да стане така, измъчен човек да помага с цяла ръка. Бързо се точи лайното през тесния къс. Измъчен човек го подпира със средния пръст. Ако може да стане така, измъчен човек да помага с цяла ръка. Нормално се точи лайното през тесния къс. Доволен човек си облизва средния пръст. Ако може да стане така, доволен човек да облизва цяла